Így puszta korallsz a Phoenix, ha így tudsz menni Marsra. Da, így puszta korallsz Marsra, így tudsz menni Phoenix, no? Lehet, hogy nem. Így szesek fel a Arctic Fiction szerezvítje. Még fogom az a puszom szesz fermíté, hogy így puszra is menni Marsra. Da, bírom le. Nyi, most te. Šlo. Tukaj máme sugar ferma, nedarová ferma. Аз Да. направих един аутобрева, който е доста полезен. Вижте, тук не знам дали има пушенки. Не, тук няма. Чакай само аз да намаля малко за къде и показвам аз колко пошки имаме. Вижте, реагентите. А хелките просто са... Не знам. Много са хубави. Тук са спитките, с които също са доста стрентки. И парки. И горе вече към някакви стренки. Горе, тук се слагат бутилките. Някой път може да направя тутора, как да направим малко бърва. Да. Що с маста тръгна да го прави омразно. Тук имаме един малък бикън, тук аутфърни след това, не знам как се казва, който мастера го направи. Който направим, той е отвърнен с мене. Аз в момента пълня това на клипа, ти сложи някакви материали. Ей, не, не са на криповата. Сега се нека тук е другата база. Home base. Това е една малка къща, в която живеем. Мастера тук подреждам. И така, каквото напълни, напълни и аз съм хом. Ние тук имаме още стрентки, бе. Доста полушанки още. Да. Имаме банан, бутоки, чай. Да. Така, значи, това ни е често за лут материали, тук Тук имаме нещо пищо, чувстве. тук така, блокове, Няма тук нищо. забрах блокове, рандом айтеми, които има ендерперли. Рандом дебъвки, Мечове, средки, спики, фаерки, селове, книги, пушки. перли, някаква храна, една бутилка, бутилки. Тук имаш почва материали, блокове, въдици, тулсове, TNT, нищо, празно. Рандом айтеми, айрон брони, диамантени брони, мечове диамантени и селандове. Аз имам да покажа и трапа. И тук са ни защитени честове. Топайт Феникс. Порт има до трапа. Само това днеска го направихме този трап. Е така, що не нещо някакъв голям или да е фенсгей трапа, просто някакъв нормален трап. Защото ми се занимаваше го правя. И за момент екрана ми се смали. На мен. Ето тук има И стрелки. това не трапа, да. Ето го. Трапа. Асус. Фикшън ми се казва Асус. На втора линия мисля, че е. Да, мисля, че е на втора. Тата бе, аз ми е писал Йо Айсис. Ето, къде е табелата? Дечпи е. И сега ще ви покажа колко е близо Ender. Значи. Ето го Ender. Точно след този трап не е Ender. Ето. Аз написах на И. тебе. Да, това ми се даде моят клип. Аз ще правя нещо. И да, хора, това ще бъде клипа. Опа. Аз си харесал, бях мастерът, ако не беше Феникса. И за следващия клип. Чао. Аз още снимам и
хора друго какво да кажа. Няма друго за показване, в смисъл. Цяло скоро очаквайте още епизоди тук. Ще снимаме и... Не знам друго на какво ще снимаме. Предлагайте на какво снимаме в коментарите. И да, след това клипа, това беше мен, аз бях Феникса, тук сме мастера. И чао! Чао!